30 май 2026 година. Заради тежък криминален случай капана, който бяхме поставили в извънградския парк, беше недостъпен. Криминалисти, съдебна медицина, полиция, баба им фарчилото и 1000 рантутници, ленти, кучета. Не можахме да си видим капана и сега пристигаме на място. Ето е беседката, тук децата се дрогират. На тази липа сме сложили нови бранчи, капанчи. Видим какво става с него. Охо! Има пчелички. Слагаме на пауза да вземем стълбата. Не сме готови за това. Здравейте отново, подкемайни, сини каскети и дунавски оклеи. Здравейте, тарикатчета и аджами. Качваме се до капана. Охо! Охо! Тук имаме заселване. Мулата излиза под колко градуса? Това е 35 градуса. Обаче, охо, прашец. Обаче прелчицата е на 10 градуса надолу. Значи, както казва пазаржишкото светило, става 35 и 10, 45 градуса. Имаме заселване. Имаме заселване. Така. Ето. Да. Ами, примамката е трива. Съставките съвсем скоро ще бъдат казани, както и контакти за поръчка. Да, 100% ефективност. Ами, това е.